Ние изразяваме като български граждани своето нежелание за това да бъде унищожена българската финансова независимост. Да. Също така насилствено да се въведе еврото в България, нали, и да се унищожи българския лев. И когато българските граждани започнат да протестират по начин, по който протестира цяла Европа, Западна Европа, подчертавам, протести, които се случват вие знаете, в Франция, в Гърция, в други европейски държави, където виждаме да стават безредици по улиците с много по-ожесточен мащаб. Тук нас за няколко яйца и едно счупено стъкло ни изкараха едва ли не терористи. Което е пълен абсурд, естествено. Понеже споменахте еврото, Политико, знаете ли какво са написали днес? Да ви го цитирам. Манипулирали България инфлационните данни, за да влезе в еврозоната? Ами да, получих и аз информация, че в тази европейска медия са публикувани такава информация, че българското правителство е излъгало